Здравейте, приятели! Днес отново настъпи онзи момент от годината, в който е познат празникът на влюбените или 14 февруари. Предполагам, много от вас не знаят откъде произлиза този празник и какви са корените му. Най-комерциалната версия, доказана поне с 3 хроники, тъй като това става по времето на император Клавдий, първи век след Христа, разказват за млад монах на име Валентин. Император Клавдий, който прави много реформи, не само във войската, но и като цяло в урбанизирането на Рим, е бил човек с проблеми с здравословното състояние. Правил е много резки и за времето на Римската империя доста екстравагантни мерки. Една от тях е с официален декрет да забрани, забележете, еднополовите бракове между неговите войници-легионери, тъй като е смятал, че това ще наруши нравствения и моралния статус във войската и ще има проблем с дисциплината на римската армия, която по това време е била една невероятно смазана машина и е женила победи навсякъде по фронтовете, в които се е била. Този монах напук на заповедта е почнал да жени еднополови двойки. Повтарям, еднополови. Естествено се разбира и той бива разчленен и убит за тази му заповед. Аз много съм се размислял върху този празник, който е наложен от Римо-католическата църква, а българите сме официално православни християни. Да, наистина, хубаво е да има празници, свързани с любовта. Но ако се замислим реално, Трифон Зарезан е точно такъв празник. Да, в новия му вариант, който е в момента, той е свързан с лозарите, с лозята, винарството. Но, ако се върне назад във времето, тъй като това е хилядолетен празник и то е чисто български традиционен празник, това е в чест на плодородието, в чест на добрата реколта, в чест на жените да раждат повече. А отделно на това българинът винаги е държал на своето семейство и жена. Винаги е почитал. Когато се е налагал да брани нея и родината си, взимал меча и отивал на война. И тук е въпросът, който ние трябва да си зададем. Първият, понеже за мен въпросите са два. Първият въпрос, дали ние трябва да празнуваме един празник, който е наложен от Римо-католическата църква. Това е факт. През 4 век той се налага. Първо, от християнската църква, която по-късно преминава в римо-католическа и източно-православна, но се празнува съвсем официално и Валентин е признат за светец именно и само в римо-католическата църква до 20 век. Или трябва да празнуваме старият, свързан с обичай към семейството, плодородието и въобще свързан с българското Трифон Зарезан. Естествено, че всеки има право на мнение и на свой избор, кой от двата празника да празнува. Всеки един българин сам по себе си може да вземе това решение. Аз лично, като българин, ще празнувам Трифон Зарезан. Вторият въпрос. Наистина ли трябва точно определен ден в годината, в който само в него всички да са влюбени, да подаряват цветя, валентинки на своите партньори? Не трябва ли това да е целогодишно? Не трябва ли целогодишно да обичаме човека до нас и да изразяваме обичта си към него? Дали ще е с цветя, дали ще е с подаръци, дали ще е с уважение? Това малко ми звучи как когато настъпи Великден,
всички в кавички стават християни. Почват да посещават църкви, да палят свещи, да се молят. А през останалото време в годината никой не се държи по християнски начин. Или поне повечето от нас. Агресираме към останалите хора. Не сме склонни да помагаме на ближния си човек. Не сме склонни да раздаваме онези морални християнски ценности, към които призовава Исус. Задайте си и вие тези въпроси и ще отговорете сами. Аз лично смятам, че не ми трябва точно определен ден в годината, ако имам човек до себе си, да му доказвам любовта си. Предпочитам поне аз лично останалите 364 да му ги доказвам, а един ден в годината да си празнувам Трифун Зарезан пак с него. Благодаря ви за вниманието.